Здравейте. И здравейте, това е вторият ми епизод от Терария. Сандър на село. Така. Уоу, какво съвпадение. Жалко, че не играем и двамата от Steam. Така реших, преди да направя следващия клип. Както може да забележа, ако се гледа следващия клип, разширих къщата, направих си пещ. Дори чест, в който имам работи вътре. И странното, което е, че аз правя интересните работи и после в клипа само ги показвам. Някакси така излиза. И днес ще килваме малко бокуци. Нека така да ги наречем. Явно ще ходим да купаем по мини. После няма да е зле да видя, защото ходих на тук и наистина дори успях да ме килнат, което някой знае колко си невероятно. И няма да е зле да си оправя и лъка. Да. Няма и че. Понеже не си взех факли, ще продължим така. Айде, искам да се бия с някой. С пингвина. Този пингвин дори не ти бие никакъв демидж. Си за хубаво и така ще поберем дръвца. Хубавото, което е, че умрях и ми запази итемите. Мислех, че ще трябва да се връщам за итемите ми, но това не се получи. Така. Добре, вземи малко демидж. Не е проблем. О, не. What the fuck? В смисъл това няма много хелт и лесно може да се килне. Дори ще се пробвам с меча. Ого, цели 12. Мари. О, не стана наистина тъмно. И след малко ще се върнем до холма. О, доста тъмно. Мари. Добре. О, какво ще на зомби. Не. Добре, че съм прав. О, тук станаха трима. Адиос. Чао. Ако не ме килнат през това време. Добре, няма да е зле наистина да започна да се бие с лъка. Майч! Какъв късмет. Добре, нека продължим. И така. Нека извадим лъкчето, с което ще ги потушим. Имаме така, доста стрели. Имам огъни, но не мисля, че сега ще ми трябват. Ето, направих си, крафнах си нов меч. Новото и ще изчакам да стане. Така, все още не се е стъмнило, но аз реших да решавам да продължа.
Хайде. Няма да ме докопате. Не, прецакам си от холма. Вътфу, бегай. What те ще ме убият. Добре, защо не мога да си оправя? Добре, така става. Така поне да е по-равно. Пълна ли отивам? Добре, нека продължим. Но истина много време губиме. Мри. Умря най-сетне. И не продължаваме. Ще отидем до мина. Забравихме. Тази мина естествено ще са нужни и доста факли. Аз мисля, че имам доста от тези факли, но явно нямам. Което значи ще си направим. Добре, и както виждате, тук има малко голд, който аз естествено ще си обера и ще разбера за какво мога да го ползвам този голд. Добре. Добре, този плащ ще го обера, искам да сляза още малко надолу. Мисля, че айрон няма да ми бъде излишен. Ще ми се прави тук да стигне и явно това ще е един от най-тъпите ми епизоди. Но след като направих хома и другите неща и без това има какво толкова да се прави. И в тази игра не виждам какво толкова може да се прави, така че ако искате предложете някоя игра, дори малко по-интересна и ще е добра на тази игра и да може да прави клип, не пак е интересна. Едва ли ще се комбинират и двете. Добре, в мините не знам какво ще мога да намеря и за това ще се видим до другия път. Ще изчакам да ми свърши времето и ще се сбогуваме за сега. И така, чао за сега. До